Добър вечер, уважаеми зрители, и честит празник и от мен. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. И днес, след слънчевото начало на деня, в почти цялата страна, на първата сателитна снимка се вижда безоблачното време не само у нас, но и почти навсякъде на Балканите. В следобедните часове в много райони се разви купесто дъждовна облачност и на много места преваля и прегърмя. Без промяна ще остане времето и утре. Слънчево преди обяд и извалежи и придружени на места от грамотевици в следобедните часове. Максималните температури ще бъдат между 22 и 27 градуса в комбинация с слаб, по Черноморието умерен североизточен вятър. На морския бряг ще бъде предимно слънчево и следобедни превалявания ще има само на отделни места. Температурата на морската вода е от 16 до 18 градуса, а вълнението на морето ще остане слабо. И в планините, също главно в следобедните часове, на много места ще превали и прегърми, а вятърът временно ще се усили. Потвърждават се прогнозите за почти повсеместни валежи в петък и събота на места интензивни, придружени от силни грамотевични бури и градушки. В неделя и особено в понеделник се очаква да има повече слънчеви часове. Всяка вечер в края на прогнозата, след централните новини, продължаваме да ви показваме кадри от България. С наближаването на лятото все по-често ще отправяме поглед към Черноморието. Днес, благодарение на снимките на Марина Карадачева, се отправяме на север към Камен бряг и резервата Яйлата. Освен изключително ценни археологически находки, там може да се види и цял пещерен град с около стотина скални жилища, пещери, в които ясно личат следи от човешка дейност. В една от пещерите, която е с три отделни помещения, се намира и уникалната скална църква Свети, Свети, Константин и Елена. От скалите се разкриват чудни морски гледки, а при безоблачно време оттам може да се види и нос Калиакра. Очакваме и вашите снимки и видеа, уважаеми зрители, на познатият ви адрес времето@bnt.bg, с които можете да се включите в съвместната кампания на Министерството на туризма и Българската национална телевизия «Преоткрий България». Желая ви приятна вечер!